Гасете ги! Ацо, гаси мотора твоят! Гаси га! Температурата стоиш ли, погледай колко е! Колко е? Е, па стотка, гаси га, чим станеш да га? На моят ли се ради? Пише секс. Сега ще ти кажем. Резервата пише горе. А видели доле нещо сърното? Сърна, а доле видели исто? Пред чекото, като гледа, утекла. Те. Виж ли? А по-дългото на дека ти е надоле или нагоре? По-дългото нагоре и е на резерво. Така ли? Да. Какво, нямаш ли гориво? Па си пал му 4 литра, ама не може да ги порчи до тук. А нямате ли резерва? Няма. Не имам. Резервата нагоре кажеш? Да. Доста споро возимо и той не отговаря на тая бързина на тия мотори. Я за то станем, па угаси, па ви стигнем. Много друскаво ебате бък. Много лошо. Чуди брезе. Избаци ли си га? Добро. Избатил съм. Не си ги избацил. Избацих. Чек. Натисни квачо. Натисна се. Сега е избацено. Сега вече избивам на врат негде. Сега па мисля вече на врат. Това ли е сребърна глава? Не. Не. А видиш, едно е горе грамадото. Право от брезото. И там нещо правено от... Кал фигура, видиш? Това са старите граници. А сега ли е пълна там границата? Ми сме малко сачето излезнало, не сме български. Стара граница, окей, али от... Кой е негде сач си виде камънята? Али сега ли е пълна там границата? Пълната малко. Не, там виждава све камъните, я ги слика. Ще излезнем още малко до границата. Окей. А имаш? Сликам.